Здравейте, хора! И сега ще караме пети епизод на това обещахме на предишния. Да караме още по-голям, още по-добър и дойде момента, който ще го правим, който ще го караме. И ако не ви лъжа, ще видите. Той е. Той е 24. Той е 24 метров и много яко. Знаете ли, хора? Аз толкова време съм събирал пари. Вече имам и трамваите, и пластмаса. Имам и познайте. Имам също и трамваите, метрото, защото платих Робакс. Много ще е яко, защото мога някой път не скил, това е съм снимал. Сега ще ви оставя. Ай. Затваряме вратите и газ напред. Това е най-дълъг из всичките, наистина. Сега отиваме на спирката, която е точно тук. На първия епизод направих друга линия, така че се извинявам, не е след 500 или нещо там, а беше след 100 метра. Добре, хора, това беше епизода и чао! Извинявам се, хора, не е приключил. Сега ще ви оставя. Чао! Оставете лайк, subscribe.